Днес на гости ми е доктор Людмил Шопов, който е кардиолог и асистент към катедра по спешна медицина на Медицинския университет София Умбал царица Йоана Ису. От 2013 до днешна дата е лекар в клиника по кардиология на Умбал царица Йоана Ису. Доктор Шопов е татко на 3 годишно момченце и днес е тук, за да си поговорим за вредата от въздуха, който дишаме и как бихме могли да се предпазим. Здравейте! Здравейте! Добър Как Благодаря? сте? Благодаря! Много добре! Радвам се, че сте ми днес на гости. В, в, в въпроси в парка ние попитахме майките с какви болести, според тях са свързани, се свързва често, нали, мръсния въздух. Повечето казват респираторни заболявания, както и алергии. Мисля, че всички свързват с това. Но ето, че вие казахте едно нещо друго. Сърдечно съдова система. Кажете малко повече. Логиката наистина диктува точно това. Да респираторни заболявания, тъй като поемаме въздух, стига до белите ни дробове, част от частиците се излъчват, но част от тях наистина достигат там и могат да направят някои други порази. Но а, истината е, че а, в крайна сметка а, голяма част, част от а, замърсения въздух, част от а, тези болестворни частици, независимо дали става въпрос за микроорганизми или просто за прахови частици, а, достигат а, до белия дроб и в последствие е възможно да почнат да правят увреда и на други органи. Като интересното е, че някои частици, които са, ако трябва така да ги разделиме, финни прахови, а има и утрафинни прахови, които дори могат да достигнат и до циркулацията. Т.е. те практически минават кръвната бариера и започват да, да увреждат. А, тъй, че а, лойката на родителите е правилна, наистина. Белия дроп това е органа, на който презентира тези частици, но пък а, в крайна сметка вредите са за целия организъм. За съжаление, белия дроп а, не, не е единствения потърпеш. А какви са, какви са видовете а, частици, които има въздуха? И кои от тях вредят? Да, основното, което нас ни интересува в а, медицината, са така наречените финни прахови частици, под 2,5 микрона. А, има и по-ултрафини, които коментирахме. А, често а, уредите, които се използват за измерване, хващат просто фини, а, прахови частици под 10 микрона. Mm -hmm. Но за нас най-важни са тези, които са под 2,5. Освен това, а, въздухът е бухат на всякакви други видове съединения, основно а, серни, азотни съединения както и а, различни други летливи и газообразни в а, газообразно състояние, метали дори, които всяко едно от тях може да доведе до някаква а, болестотворен а, ефект, а, а има и такива, които се а, образуват вторично във въздуха, както примерно, озона, mm -hmm. който също а, по препоръки ли, на Световната здравна организация има се определено ниво, което ние имаме таргет. Не ние като... Аз като лекар, защото аз няма да. какво да направя за този озон. Но да кажем, нали, хората, които са в политиката, имат, трябва да имат за цел да се постигне някакви разумни нива на такива болесотворни единици.